Аз ще оставя разговорите за състоянието на старши комисар Кожухаров. Здравейте, няма опасност за живота на старши комисар Кожухаров. Този час започва брифинг на ръководството на МВР и прокуратурата. Нека чуем. Сега, както казах, ще оставя коментарите по отношение на състоянието на лекарите, които са най-компетентни да кажат. Аз трябва да кажа следното. Тази нощ беше извършено посегателство срещу български полицаи. То не кой да е, а директора на областната дирекция МВР в Русе. Това е посегателство не просто срещу един човек, това е посегателство срещу институцията, призвана да осигурява, да гарантира върховенството на закона и спазването на законите в България. Навсякъде, във всяка демокрация, посегателството срещу полицаи се приема като посегателство срещу държавата. И по този повод държа да кажа на абсолютно всички, че както в този случай, така и за бъдеще, всяко едно подобно намерение не е извършено деяние, ще бъде преследвано по най-строгите норми, които предвижда законодателство. А в този случай още по-тежко. Не напразно на тази маса виждате всички институции. Искам да благодаря на бързата реакция на колегите в областната дирекция на МВР Русе. Благодаря на прокуратурата за бързата им реакция, за солидарността. Да благодаря на местната власт, на общинските власти, на областната управа. Надявам се, не забравям никого и разбира се, на първо място да благодаря на медицинския екип, който ще даде подробности, разбира се, малко по-късно по отношение на състоянието на директора. Още веднъж ще повторя. Ще преследваме най-тежките възможни наказания за тези, които си позволиха през агресивното си арогантно поведение да причинят телесните повреди, от които в момента се лекува старши комисар Кожухаров. Доколкото разбрах, един от нападателите, един от агресивните хора с нощи, е заявил, че не го интересува кой е това и че искал личното си пространство. През усилията, надявам се, на всички институции, от тук нататък само това да го интересува. И личното му пространство да е много стеснено. От тук насетне. За дълго време. Посегателството срещу институциите в България, специално всеки един български полицай, трябва да стане ясно, че представлява държавата и представлява институцията. Ще се преследва много тежко. И до тук стигаме в резултат на рушенето и ерозирането на българските институции в продължение на години. И тук не са само последните 4, много повече. Безотговорните приказки на политически партии, а тук ще включи президентската институция, които във всеки един случай се опитват да ерозират доверието в институциите и да си подлага специално президента пътечка към създаването на партия, излизайки от рамките на Конституцията. Това не може да се позволява. Но подобни случки, арогантно отношение към институциите и не само към полицията. Кой е авторитет в момента в България? Учителите? Лекарите? Военните? Кой? Всичко успяха да разрушат през безотговорното си говорене за това кой какъв бил през клевети, през ругатни. Слушаме ги всеки ден в парламент. Това е безотговорно отношение към общество, към държава, към институции, защото тези институции не са на този или на онзи. Утре ще ги наследи някой друг. И какво искат да наследят? Разруха. И обществено отношение, което няма се промени за ден или два.
Затова в тази ситуация призовавам всички политически партии, поне тези, които са отговорни, да защитят в случая институцията МВР. И да е ясно, че подобно отношение не може да се повтаря повече. Сега, по отношение на мерките, които предстоят, думата на главния секретар.